зададения въпрос от организацията Граждански контрол и отговора на господин кмета. И групата на БНД Обединена десница е по този повод декларация, която ще бъдете запознати с текста на тази декларация, устно от господин Спартански. Благодаря, колега Ганев. Заповядайте, колега Спартански, за декларация от името на група. Уважаеми колеги съветници, колеги, моля ви за тишина в залата, ако обичате. Както председателя на нашата група, господин Ганев, каза, възползвахме се от процедурното си право да искаме почивка, за да обсъдим в спешен порядък питането на представител на обществената организация Граждански контрол и отговора на кмета, свързано с изпълнението на договора за обществена поръчка, свързано с реализацията на общоизвестния за плевенчани туристически проект на обща стойност от 5 милиона лева, осигурени с безвъзмездни средства в голямата си част от Европейския съюз и конкретно реализацията на проекта, популярен като крепостта Сторгозия. След направените обсъждане и предоставяне на документите от страна на Граждански контрол, групата на съветниците от Българска нова демокрация и Обединена десница установи следното. На 18 март 2013 година е сключен възлагателен договор между община Плевен, представлявана от кмета на община Плевен Димитър Стойков, като възложител, и Термикс ЕС ООД Пазарджик, като изпълнител, т.е. като фирма спечелила изпълнението на проекта. Проектът е с предмет благоустрояване на околното пространство на късно-антична крепост Сторгозия в местността Лък. Съгласно една от изричните клаузи на възлагателния договор, възложителят, т.е. изпълнителя, се задължава да не възлага изпълнението на услуги по този договор или на части от него на трети лица. Съгласно клаузите на възлагателния договор, възложителят има и правото и задължението по всяко време стриктно да следи изпълнението на договора във всичките негови части. На 28.06.2013 година спечелата фирма Термикс ЕС ООД Пазарджик, независимо от забранителните клаузи на възлагателния договор и в грубо нарушение на тази клауза, е сключила договор за възлагане на изпълнението на проекта на фирма ЕТ Валентин Илиев Плевен. Предмета на договора изцяло едно към едно покрива предмета на възлагателния договор между община Плевен и спечелата обществената поръчка фирма Термикс. Този договор, член 1, алинея 1 от същия, се казва: възложителя възлага, изпълнителя приема да извърши благоустрояване на околното пространство на късно-антична крепост Сторгозия в местност Лък, община Плевен. Тоест има пълна идентичност и пълно покриване на предмета на договора, който следваше да изпълнява фирма Термикс, а е превъзложила на фирма ЕТ Валентин Илиев. Това ни дава право да декларираме, че констатирайки грубото неизпълнение на договорните клаузи от страна на изпълнителя и пълното неполагане на контрол от страна на възложителя, именно община Плевен в лицето на кмета на общината Димитър Стойков, декларираме, че ще сезираме управляващия орган по оперативната програма за това грубо нарушение на клаузите на договора, допуснато по вина както на възложителя, който не е упражнил контрола, който следва да упражнява, така и на фирмата изпълнител. На този етап питаме риторично: ако бъдем санкционирани като община за това грубо нарушение на забранителните клаузи на договора и тоталното неполагане на контрол от страна на общината, кой ще поеме тези милионни средства, които иначе ще влезат от европейските програми? Надяваме се на този отговор кмета на община Плевен, като фактор, който следва да осъществи контрола, да даде на плевенската общественост адекватни отговори в най-близко време. Алармираме, че
Община Плевен е поставена под сериозна заплаха и угроза тези средства, които поначало са предвидени безвъзмездно от Евросъюза, да не влезат по нашата разплащателна сметка и да останат за сметка на общината, което ще доведе практически общината до финансов фалит. Благодаря и колега Спартански. Продължаваме по дневния ред, колеги. Предложение